Айде, да видим на насето. Ники, риба, Ники, Ники. Насе е строши кръка. Не. А, платичка е, платичка е, добра е. Айде! Дойдоха платиките. Тихо сега ще я... Тихо сега да на себе да я изпуснеш. Тихо ще я махнем. Ето, Наско и Кърцата фащат първата платика за тази година. Аз им обещах във форума, искам да ще я новия. Ето, обещал си им на хората. Хубаво взема, виж какво сгъна. Сгъми, това да е. Айде, да се. А така. Първата за годината. Айде, готов си. Насам, насам. Сега и снимка ще направим, добре, Насе. За всички ще ходят през мятата. Браво. Ай. Това е така, Натко преебата хвота. Групичката се отчете днес. Батко от Тимонята.